Здравейте и добре дошли във втората част на темата за как да свалим мазнините от корема. В предишното видео си говорихме за калорийния дефицит, ролята на преработените храни и защо коремните преси сами по себе си не са решение. Днес ще навлезем още по-дълбоко. Ще обсъдим няколко често срещани заблуди и митове като късното хранене вечер, така наречените натурални захари и други. Нека започваме. Първо, ситостта е тайната за топенето на мазнини. Много хора страдат от глад не защото ядат малко, а защото ядат храни, които не ги засищат. И тук идва идеята за така нареченото ad libitum хранене, т.е. ядене до ситост, но с подходящи храни. Например, ако изядете 100 калории от шоколад, ще сте гладни след 10 минути. Докато ако изядете 100 калории от варени картофи или броколи, ще сте много по-сити. Това се дължи на индекса на ситостта, мярка, която показва колко засищаща е една храна. Храни с голям обем, фибри и плътна текстура, като зеленчуци, картофи, гъсти супи, ви засищат много с по-малко калории. Можете да ядете повече като обем, но с по-малко калории и така да отслабвате, без да е нужно да броите всяка калория. Митът, че натуралната захар от мед, агаве или кокосова захар е здравословна. Ето няколко важни неща по темата. Първо, за калорийно съдържание. Медът, агавето и кокосовата захар имат подобно калорийно съдържание като на бялата захар, или около 4 калории за грам. Второ, за гликемичния индекс. Някои от тези натурални захари имат по-нисък гликемичен индекс, например агавето. Но това не означава, че могат да се консумират неограничено, защото високата фруктоза може да има негативен ефект върху метаболизма и черния дроб. Трето, за съдържанието на минерали и витамини. Медът и кокосовата захар съдържат малки количества минерали и антиоксиданти, но те са в толкова ниски количества, че нямат значим здравословен ефект при нормална консумация. Четвърто, за въздействието върху здравето. Всички тези захари могат да повишат риска от затлъстяване, диабет тип 2, сърдечно-съдови заболявания и други, ако се консумират в излишък. В обобщение, най-добрият съвет е да ограничим общия прием на захар, независимо от източника, а не да се фокусираме върху това дали е натурална, като гаранция за здравословна храна. Митът за храненето след 18 часа. Вероятно сте чували това много пъти. След 6 вечерта не трябва да се яде. Истината е, че това е мит. Тялото ви не разпознава колко е часа. То не казва: о, 18 часа и 1 минута е, ще складирам всяка хапка като мазнина. Това, което има значение, е не кога ядете, а какво и колко ядете през целия ден. Ако приемате по-малко енергия, отколкото изразходвате, ще отслабвате. Независимо дали последното хранене е в 18, в 20 или в 22 часа вечерта. Хората често напълняват не заради късното ядене само по себе си, а поради няколко причини. Първо, вечерно време се отпускаме и ядем повече, дори и несъзнателно. Второ, избираме калорийно по-тежки храни, сладкиши, тестени изделия и дълбоко пържени храни. Трето, лягаме веднага след хранене, което затруднява храносмилането. Митът, че ако ядем въглехидрати вечер, ще напълнеем. Въглехидратите вечер не са враг. Те дори могат да помогнат за по-добър сън, защото стимулират хормоните серотонин и мелатонин. А качественият сън е един от ключовите фактори за топене на мазнини. Нека обобщим. Първо, не се страхувайте да вечеряте. Важно е какво ядете, а не кога. Второ, избирайте засищащи храни. Те ще ви спасят от преяждане. И трето, не следвайте сляпо диети. Следвайте реалистични навици, които може да поддържате дългосрочно. Заключение. Когато разберете как работи тялото ви и му давате правилната храна, резултатите идват без излишно мъчение. Не е нужно да гладувате, нужно е да мислите стратегически. Ако видеото ви беше интересно, споделете го и се абонирайте за канала ми. И ако искате, ще направя и трета част с още по-дълбоки и практични съвети за устойчиво отслабване. Благодаря ви за гледането и до следващото видео.